Та навън времето е мрачно и гадно и определено на мен не ми е до влогване, така че реших да се възползвам ситуацията, да съм над обстоятелствата. И днес ще си говорим за тъмната страна на отслабването. Ще ви разкажа моята фитнес история, как отслабнах с 10 кг, въпреки преди 3 години, как това афектира живота ми тогава, как го афектира в момента. Цяло искам да ви покажа, че нещата не са толкова розови, колкото може би съм ги изкарвала до сега. Всичко започва в 7-ми клас, когато вече, не знам, човек започва да става някаква себеоценка за себе си. Да, аз бях сред момичета, нали, в моето училище, моето обкръжение, които бяха по-слабички от мен. Не би казала, че съм била дебела, просто телосложението ми беше нещо като... Не мога да го обясня. Единствените снимки, които имам, са доста малка, когато ходех от един басейн и всъщност е видео. Но това е единството, с което разполагам да ви обясня как беше структурирано тялото ми. И пакета шоколад, който изяждах на ден, определено беше оказал отражение. И всъщност, момичетата, които бяха около мен, въпреки че бяха по-слаби, бяха също толкова комплексирани, колкото мен. Обясняваха как се виждат като дебели, започваха да правят разни глупави диети. И разбира се, като едно не много осъзнато 12 годишно, аз реших, че трябва да отслабна. Буквално съм стояла пред огледалото, ревейки за начина, по който изглеждам. Та какво мога да направя аз без никакви знания и компетентност? Еми ще напиша в Google как да отслабнем с 10 кг за 2 дена. Диетите, на които попадах, бяха от сорта на 3 яйца на ден. Не знам, имаха всякакви разновидности и имена. Спомням си, имаше една диета, която беше главно кисело мляко. И какво стана накрая деня? Аз изядох кисело мляко, но заедно с пакет вафлички. И това се случваше в продължение на няколко пъти. Аз завършвах разочарована това, че не мога да издържа повече от един ден. Но един ден, една вечер, даже май беше на това легло, аз решавам, че утре се променям и че ще направя нещата балансирани. Просто че ще се храня здравословно и аз наистина го направих. Аз по принцип, когато човек си каже, хоу, утре започвам това, това никога не се случва. Не знам какво ме кликна, не знам какво ми стана, просто ми беше дошло до тук, от начина по който изглеждам. Аз и все още до някъде взимам толкова спонтанни, нерационални решения, но както виждаме, понякога се отразява добре. Та започнах аз да се храня по-здравословно, което далеч означаваше, че беше правилно, но беше доста по-добре преди. Запознах се, приятно ми е Кристина, и с калориите, следенето на калории. За макроси изобщо не ми е минало през главата, но просто гледах да ям, да съм дефицит. Разбрах какво е калориен дефицит, който аз изкарах малко извън контрол. Ядох около 1200 калории, си спомням. Сигурно са били даже 1000, предвид колко лоша преценка за храната имам дори днес. И започна да ослабвам с около килограм на седмица. Не мога да ви кажа точно на колко килограма стартирах. Бях по-нисичка, имайте предвид, с около 5 см. И тежах около, да кажем, 65 кг. Но първите килограми свалих доста бързо, естествено, защото са вода, така че не мога да ви кажа колко точно съм, но това няма и значение за цялата история. Да започвам да свалям по килограм на седмица. Това се случва абсолютно всяка седмица. Даже спомням, че точно в определен ден кантара показваше с 1 килограм надолу. И аз естествено се чувствах много добре за себе си. Аз бях свикнала, като видя сладко и го погледна, да го изям. Но аз наистина се научих на самоконтрол. Това е нещо, за което съм наистина много благодарна. Беше ли най-здравословен начин, по който го направих? Абсолютно не. Защото аз стигнах до 50 кг, даже може би по-малко 48-49, при което аз загубих цикъла. Всъщност, аз цикъла си го загубих още в началото. Тоест, вече като станах 50 кг, аз бях 6 месеца без цикъл и в моята глава това беше просто едно главоболие по-малко. Страхотно, Кристина! И си мисля, че всичко ще е наред, но започнах да ходя на фитнес. Хубавото, да видиш веднага аз взема хубаво решение, аз започнах да тренирам с тежести, което беше най-доброто, което можех да направя тогава, защото аз осъзнах, че ако искам да вдигам килограми по-тежки от, не знам, онова цвете там, ще трябва да хапна малко, защото веднъж почти щях да припадна. И тогава малко ми кликна, че не мога да продължавам така. Затова отидох на лекар и както бях разбрала информация от интернет, както ми каза и лекарката, трябваше да ям повече мазнини, защото аз бях лишила тялото си мазнини. Мисля, ядох 1200 калории и за мен беше важно просто да ям малко, без значение точно какво ще запълни тези 1200 калории, тези мизерни 1200 калории. И тъй като виждах прогрес в залата, започнах да ставам повече килограми на упражненията, забавлявах се и качих около 2-3 кг, което всъщност беше моята цел, за да мога да си върна цикъла и аз си го върнах на около 53 кг.
Тето ми и мен вече не само по себе на от калории, но и от фитнес. Всичко започна с сравнение с момичетата от класа ми, но след като закопах до социалните медии, нали, естествено започна да тренирам и да стигам до всякакви инфлуенсъри, всякакви форми, аз започнах да сравнявам и с хора от интернет, което е абсолютно страхотно. Харесвах си определени момичета и решах, че искам да изглеждам точно като тях. Помня си едно конкретно момиче, сигурно съм изгледала всичките видеа, всичко, което говори, слушах, все едно беше Господ. Но да, следващите, не знам, 2-3 години, вече не знам колко време ходя на фитнес, много мразя този въпрос. Какво значение? Какво е колко време ходя на фитнес? Минаха сравнително добре, разбира се, имала съм си и тежките периоди. На много моменти съм се чувствала дебела, на много мисъл, варирала съм в килограми, никога не съм си връщала първоначалните килограми, които бях, но също така сравнявах. Започнах да сравнявам и с да се комплексирам по-скоро за това колко килограми дигам в залата, защото на мен беше много зор, когато започнах да тренирам, да ставам възможно най-силна, на клека, лежанката, тягата. Това ни довежда до нещо, за което да бъда комплексирана. Номер 3. От нещо, което трябваше да бъде за здраве и да се чувстваш добре, ние извадихме 3 комплекса. Ти да видиш как работи фитнес индустрията. Няма да навлезем в подробности в тези 2-3 години, защото аз дори живота ми минава и така и аз малко трудно осмислям и рефлексирам това, което ми се е случило, тъй като бях за момент обсебена от калории, това колко ям. Загубих значителна част от живота си в планиране на това какво да ям, кога да го ям, но кратко съм отказвала да излизам с приятелки, примерно защото имам да тренирам и защото няма да мога да си сметна калориите, което е много fucked up. И в момента се отразява страхотно на моите социални умения. Затова сигурно сега седя тук и ви говоря на пода пред телефона. Последната една година чак осъзнах, че живота е много повече от храна. Даже ми се е случвало да завиждам на хора, които просто могат да не мислят за храна. Да забравят да ядат, примерно да забравиш да вечеряш. Това е нещо, което ме изумяваше. Това все още някъде ме изумява. Но миналата година реших, че не искам отново да броя калории. Просто някакси броенето на калории е нож с две острията. Защото когато броиш калории и примерно видиш, че ти остават 200 калории, ще ги зедеш. Дори да не си гладен. Просто така действа мозъка ти. Просто като знаеш, че можеш да ядеш, ще ги зедеш. Така че просто гледах да задържа заета, да правя неща, които обичам. И всъщност съзнах, че правейки нещата, които ми остават удоволствие, които са да рисувам, обработвам видеа. Аз не мисля за храна по това време. Времето между храненията мога да съм фокусирана. Та в крайна сметка, пролетта свалих 2-3 кг и лятото се чувствах наистина страхотно, много си се харесвах и продължавах да поддържам тези килограми. Идва тази зима. Така че аз продължих да си се храня по начин, който се храня лятото, но тъй като активността ми беше по-ниска, аз реших и че ще ям по-малко. И това, което се случва, като се храниш интуитивно, е, че или преяждаш, или не доядаш, когато нямаш добра преценка за това колко ядеш. Така че устрах аз да не кача килограми. Започнах леко да свалям, като цяло да поддържам процент подкожни мазни, който не е много окей за този период от годината. И всъщност, много често ми се случва, момичета на моите години, или просто хора, които не са много... Просто на първ поглед ми казват, ако е слабечка и си ядеш всичко, искам и аз като теб. Сега аз не ги виня за това, че не го осъзнават, но не знам дали осъзнават, че аз всички тези години, този контрол на храна, аз съм се научила по кое време да ям, горе-долу какво да ям. Ако видите какво ям през дня видеята ми, аз наистина се храня с почти едно и също. Обаче отново направих същата грешка, която бях направила в първата ми година с отслабването. От фокусиране на това да ям твърде малко, аз забравих, че всъщност храната е нещо, което трябва да ти дава енергия, от което трябва да се набавя достатъчно микронутриенти, не само протеин, кресина. И отново не е достатъчно мазнини. Поради тази причина, на мен цяла зима ми беше изключително студено. На няколко пъти щях да се разболея, бях на път да се разболея, т.е. съм прекарала сигурно общо около месец, чувствайки се болна. И аз, нали, продължава си действам на принципа и да се държа заета, докато ситуацията не ескалира. И след като си направих изследванията преди там няколко седмици, как се видяла в последните ми две видеа, нещата не са розови. И аз естествено изчаках те да не са розови, за да предприема мерки към подобрение. И защо правя това видео и заобщо, що ви разказвам тези неща? Ами просто напоследък се замислям, че човек няма как да добъра всичко. На мен понякога ми избива отвътре, както ви разказах с тренирането, да бъда супер силна в залата. Понякога ми избива да стана бьюти влогърка. Даже ще пробвам да снимам видеото, да го се гримирам, но не ми се получи.
И е така, изнъж ми изникват идеи за това какво мога да бъда. Аз може и да искам някъде да съм най-цепената мацка в залата, да съм супер стегна с храната, тренировките, прогреса, съня си. И това е страхотно. Това, ако е вашата цел, давайте, аз вярвам във вас. Но аз съм добра и в други неща. Аз имам други неща, върху които се фокусирам. Не се опитвам да ви кажа да лентясвате и най-доброто, в което да сте, да стане лежението на дивана. Имам предвид, че не може да сте добър във всичко. Да, знам, шокиращо. Нещо, което е външен вид, за работа има много повече значение. Защото аз искам да имам енергията, да се развявам, да правя каквото обичам, а не да стоя умрява по цял ден, да седя и да гледам в една точка в тавана, защото не съм яла достатъчно. Не знам, говорила съм си с много хора, които са били дебелички като деца и са отслабнали или са минали през някаква подобна трансформация. Повечето ми казват, че просто изпитват един страх да не качат килограмите отново. Напишете ми, ако вие имате подобна история или ако сте релейтнали до нещо, на което аз съм казала, просто коментарите помагат ничи по алгоритъма, това би да се покаже на повече хора, да ме подкрепите, да може да се изнеса от както един пич, нарече апартамента ми, апартамента на баба ми, всъщност е на майка ми, както и да е. И ще се възползвам от това, че съм в нас. И имаме тези рисунки, които изнамерих, които са ми много любими, но ако искате да се закупите някой от тях, може да ми пишете в Instagram, може да ми ползвате кода в above the rest. 35 и ви благодаря, че гледахте това.